Обектите на пазара в Разград не се затварят, като ограничение има само за закусвалните и заведенията за обществено хранене, които трябва да премахнат масите и столовете пред тях, за да продават храна за вкъщи. На търговците са дадени изрични указания, строго да спазват санитарно-хигиенните изисквания при обслужването на клиенти. Общината от Ушни с търговците е графика на дезинфекциране на общинския пазар с препарат, което започна още на 13 март. След съгласуване, то се извършва сутрин преди да са дошли клиентите в 6 часа и в 14.30 часа, когато на пазара има по-малко хора. Дезинфекция се извършва от днес и на детските площадки, автобусните спирки в разград, както и по в общината. Оптимизира се и пропускателния режим в сградата на общинска администрация. Посетителите влизат през официалния вход, а служителите в институциите, които работят в сградата, през западния вход от към паспортна служба. Административното обслужване се извършва само на партерния етаж в Центъра за административно обслужване и отдел местни данъци и такси. Във връзка с принудителната училищна вакансия, директор на регионалното управление на образованието в Разград Ангел Петков е разпоредил на училищните сайтове своевременно да се оповестят организацията на обучението в електронна среда и възможните информационни канали за родителите. Директорите на училища имат задача да създадат условия служителите и работниците да изпълняват своите задължения дистанционно или да бъдат на разположение на административното ръководство за изпълнение на служебните и трудовите си или други възложени от работодателя задължения.